към друга тема. Жители на столичния квартал Хладилника излизат на протест заради предстоящ строеж близо до блоковете им. Хората настояват вместо поредната сграда в района да се направи детска площадка. Диана Теодосиева с подробности за недоволството им. Здравей! Здравейте, намирам се в столичния квартал Хладилника. Точно на това място зад мен се очаква скоро да бъде построена нова жилищна сграда. Живущите наоколо обаче имат притеснение, че освен неудобството от новото строителство, техните входове ще бъдат блокирани заради строителната площадка. Освен това, тук има притеснение и от презастрояването на района. Затова и хората, живеещи наоколо, се събрали в знака на протест срещу строителната дейност. Тук обръщам се към Антон Сяров. Добро утро. Кажете ни, за какво се използваше това пространство тук? До момента това пространство тук се използваше за строителна техника, за строежа на сградите, които се намират тук в района, и но основно пустеше. Скоро се очаква да бъде построена новата сграда. Бяхте ли уведомени предварително за това? Не, не бяхме уведомени. Имаме притеснение, защото въпросният терен е общинска собственост, предвидена за озеленяване. С конкурса за нова сграда жилищна с търговски площи, всъщност ще се блокира достъпът на живущите до съседните сгради. Тук имаме над 180 апартамента, гаражи, живеят семейства с малки деца и хора с увреждане и де-факто ще се блокира достъпа им до имотите им. От друга страна имаме притеснение как в определени случаи може да влезе тук линейка или пожарна. Има ли друга улица, от която може да получите достъп до входовете си? Към момента това е единствения подход тук към района, няма друга улица. Казахте, че това пространство тук е предназначено за озеленяване. Има ли наоколо други зелени пространства? Ако се разходите в радиус от около 500 метра, не мисля, че ще намерите нещо такова. Нито детски площадки или каквато и да било нормална социална инфраструктура в района. Вие сте подали всъщност и жалба до институциите. Веселка Петрова, разкажете ни до кои институции изпратихте жалбата, какви са вашите притеснения, които сте изразили в нея? Да, здравейте и добро утро. След като научихме за решението на Столичен общински съвет, буквално в рамките на два дни над 80 съседи подкрепиха жалбата срещу това решение. Вярваме, че здравия разум и интересите на децата преди всичко ще надделеят и областният управител ще върне решението на Столичен общински съвет за преразглеждане, а самите общински съветници могат да проявят самоинициатива и сами да го отменят. Аргументите са много. Презастрояването наоколо е факт и то води до строителни абсурди. Опасяваме се, че построяването на тази сграда ще бъде поредният такъв строителен абсурд. Питаме се как ще бъдат осигурени минималните отстояния от сградите наоколо. Питаме се как ще няма да бъде засегната ВИК и канализацията на съседните сгради. Как ще бъде осигурен достъп на останалите обекти, на останалите сгради, които имат разрешение за строежа, въведени са в експлоатация. А в същото време в предложението на Пазари Исток, който са собственик на терена, е, че той е целесообразно. И се питаме за кого е целесообразно. Със сигурност не е за обществения интерес, защото в района липсва всякаква социална инфраструктура. Да не говорим за детски градини и училища. А в същото време столичният кмет нееднократно е заявявала, че причината такива да не се строят е липсата на терени. Е, такъв има сега, но той отново се разпродава и то с одобрението на Столичен общински съвет на частни инвеститори за строежи на апартаменти и магазини. Место на за детска площадка или пък за някаква сграда с обществено предназначение. Именно това е нашия призив и нашата молба на всички живущи тук е това пространство да остане за озеленяване, така както е предвидено в кадастъра и на него да се изгради детска площадка. И разбира се, потърсихме Столичния общински съвет, които пък казват, че всичко тук е законно. Според вашата жалба обаче не е законосъобразно.
Ами да, не е законосъобразно според нас. А на първо място в кадастъра този имот е предназначен за озеленяване. Всеки един, който закупува имот в този район, отваря кадастъра и вижда, че има достъп до имота му и че това пространство наоколо е предназначено за озеленяване, което се оказва, че не е така. Благодаря ви. Ние, разбира се, потърсихме и дружеството собственик, както и Столичния общински съвет. Ето какво казаха и те в писмена позиция до BTV. Конкурсът за правно строеж е обявен съгласно всички нормативни изисквания. Целта на дружеството е в максимална степен да запази процента на озеленяване. За гражданите обаче остава на дневен ред липсата на озеленяване, както и презастрояването на кварталът им. Благодарим на Диана за тази информация.